първо да се изкоментира каква е била ситуацията към онзи момент. Разбираме, че е имало много силна буря и даже самите спасители са се нуждаели от спасяване. Вашия екип е пристигнал... Вашия екип е пристигнал тогава, когато и наземните спасителни екипи са стигнали там. Да, точно така се получи. В момента, в който ние локализирахме пострадалия, нали, детето ни подаде сигнал, ние го визуализирахме това нещо, насочихме се към него и просто в този момент забелязахме как по пътеката, тя доста стръмна нагоре към върха, се изкачваше един от спасителите, който всъщност доста помогна и също благодарност на хората от Планинска спасителна служба за бързите им действия. Те винаги са адекватни и ни помагат много. Реално те двамата с детенцето, просто той му съдейства, те бяха клекнали доста ниско, така че струята да не ги събори, защото там и то риск го имаше да ги съборим от върха, за да може по най-бързи начин да ги качим на борда и да ги транспортираме. За колко време от подаване на сигнала до пристигането ви е имало? Сега, това беше големия проблем. Чисто физически самия полет трябва 25 минути до там, но проблема беше лошите метеорологични условия, които ни забавиха. Подаването сигнала го получихме. Имахме разрешение по командна линия да тръгнем, обаче времето беше много лошо. Подобно на бурята, която се разрази тук преди около час, не в такава степен, но не позволяваше изобщо минаване на района между нас и между Балкана. И самия Балкан беше закрит в облаци. Просто ние преценихме в един момент риска, беше приемлив и между двете бури успяхме да минем. Защото и това дете 4 часа горе-долу седяло в тия условия. Как стигна сигнал от вас? Кажете, ако може. Ами тук при нас сигнала си идва по оперативна линия. Ние си имаме изградена структура и... Ами това е подал на 112, доколкото ние знаем, детето сигнал подава около 1.30 след обяд. При кога се е случило събитието, вече самото дете ще каже, но то изключително смелост. Значи това са 4 часа само, то действа абсолютно адекватно, изпълнява е всичко. Сега ние не може да знаем дали това са били инструкции от хората, с които поддържал контакт, или то просто е научено, но наистина страхотно. Страхотно. Самообладание от всичко останало, което детето, това, което видяхме при подхода, при толкова време прекарано в планината, просто беше абсолютно подготвено за това, което го очаква. Никакви признаци на каквито и да е притеснения, слабост. Просто ме впечатлени. Улеснени и задачата, и намирането, и всичко останало. Детайли бяхме подготвени да работим и от лебедка от по-високо, да не го издухаме, меко казано. Това, че в момента се появи втори спасител от Планинска спасителна служба, улесни задачата, успяхме да каснем близо до него, спести и време за работа, така че абсолютна благодарност. Героя на деня беше той, при всички случаи. За съжаление, с една голяма трагедия, която е тяхна лична, съболезнование за това нещо. Колко често ви се налага да участвате в такива операции? Какво е сложното, освен времето, което ви е забавило? Всяка задача сама по себе си е уникална. Ние не можем да сложим шаблон, т.е. ние се готвим, но това, което е като предизвикателство, няма как да знаем всяка една... Една... Спънка, да. Специфичен е подхода за всяко едно задача, която ни активират. На места се налага с лебедка, на места трябва да каснем различно, на места изчакваме спасителите да го извлекат заради невъзможност. Това, което тренираме и това, на което се натъкваме, винаги е нещо различно. Можем да кажем, че работата ни с Планинска спасителна служба се подобрява. Те също си имат тяхната организация по структури и съвместно резултатите наистина са на лице, като целта е само една – спасяване на живота. Медицинският хеликоптер не е летял, наложи се отново Кугър да се включи. Защо? О, не можем да ви кажем това нещо и ние просто изпълняваме задача, която е поставена на нас, а хората от ХЕМС, те също изпълняват задачи. Има толкова много работа за всичките, така че... Да. Колко души беше всъщност екипажа? Ами, ето ги. Това сте всички. Нека те да споделят.
Това е екипажа, които бяхме, двама пилоти, двама бортни инженери, двама спасители, които работихме екипно, за да се... Това е изключително тежка, драматична, трагична, натоварваща ситуация. Какво ви помогна да действате по най-добрия начин? Какво успяхте да си кажете там горе с детето, с спасителя, с помежду си? Спасителите комуникираха с детенцето, като го прибраха на борда. Вериха се, че в кондиция, нали, сравнително добро състояние, като изключим психическото на базата на преживяното. Иначе просто всичко беше с идеята да спасим човешки живот. Мобилизирахме се, направихме всичко възможно най-бързия начин и безопасен за екипажа и за хората, които бяха готови. Желязно въже, което всички коментират, вие видяхте ли го, направили ви нещо впечатление? Тук, на мястото, където се беше качвало детето, нямаше въже на самия връх. Но той е причината, способствал за инцидента, нали, да ги удари гърмотевица, да помогна. Нашата задача беше само една. Да намерим детето и по най-бързия възможен начин да се окаже помощ на него при необходимост, да бъде транспортирано до най-близкото лечебно заведение. И всичко друго беше второстепенно. Това, че сме видяли, че без значение. И всъщност колко време отне от момента, в който вие получите сигнала и излетяхте, казахте, че сте успели да се мушнете в прозореца между две бури? Да, така беше. Изчакването тук за подобряване на тия условия беше сега грубо, близо 2 часа. Но това е физически невъзможно време за който и да било, каквото и да било, за да стигне. Имайте предвид, че пожарогасението по това време беше на земята. Всичките летателни апарати, те нямаха възможност да оперират. Има неща, които ограничават всеки един летателен апарат, без значение от неговия модел и вид. И това е извън нашите способности.